език на омразата, физическо насилие, пред театри, кина и в тази зала, изтръгване на кабели, проваляне на заседания. Уважаеми колеги, неуважаеми водещ заседанието, искам да напомня, че тъй като вие извършихте недопустим акт на физическа агресия и насилие в тази зала, не е прието. Поведение, с което обаче очевидно се гордеете, оправдавате с лъжливия аргумент, че някой е засегнал член на семейството ви. Аз изразявам своята форма на протест, тъй като това е недопустимо поведение не само за народен представител, за човек, представляващ тази институция. Актовете на насилие в нашето общество са недопустими, но пример да се дава от тази зала е още по-недопустимо. В тази връзка ви моля сам да осъзнаете какво извършихте и да намерите подходящ начин да заявите, че е недопустимо. Не да поднесете извинения на мен, а към съответната институция и към всички граждани, които видяха това брутално поведение. В контекста на системното изразяване на език на омразата, физическо насилие, пред театри, кина и в тази зала, изтръгване на кабели, проваляне на заседания, аз изразявам своята форма на протест, но ви моля и употребявам тази дума, колкото и да ми е трудно към човека, който води заседанието. Осъзнайте какво извършихте и освободете това място, докато не намерите начин да кажете, че сте допуснал грешка. В този смисъл очаквам вашата реакция. Ако сте приключил, моля да освободите банката за говорене. Да, и аз също ви моля. Ще освободя веднага, когато вие освободите мястото. Господин Добрев, заповядайте за процедура. Тридесет минути почивка, докато господин Божанков се осъзнае какво прави за пореден път. Заповядайте, господин Дренчев, за изказване. Не съм водил, за да имате по начин на водене. Заповядайте, господин Дренчев. Изказване. Реплики? Заповядайте, господин Койчев. Господин Симичев, имаме в момента процедура по изказване. Нямате право на процедура. Още преди да започнете. Нямате право на процедура. В момента върви друга процедура. Имате право, когато ви се даде думата. Заповядайте за реплика, господин Койчев. Имам процедура. Вие сте длъжен да ми я дадете. Благодаря ви, господин председател. Господин Дренчев, слушах ви много внимателно. Момент, господин Койчев. Господин Симичев, много ви моля да си седнете на място. Във въпросния параграф 26. Господин Симичев, моля ви да седнете на мястото. Заповядайте, седнете си на мястото. Господин Койчев, заповядайте. Каква ви е процедурата, господин Симичев? Към вас. По начина на водене. Заповядайте. Господин Ганев, нарушавате правилника. Не може по този начин да се води заседание. Не може. Благодаря ви. И вие ли ще седите тук на? Господин Симичев, ще ви помоля да освободите трибуната. Аз ще ви помоля да вземете отношение по този въпрос, който взех преди малко. Да, ще взема, седнете си. Хайде, заповядайте. Седнете си, ще взема отношение. Взехте процедура по начин на водене. Добре. Сега седнете на мястото да ви отговоря. Ще седна в момента, в който вземете отношение. Седнете, ще взема отношение. Господин Симичев.
Тъй като господин Симидчиев отказва да седне на мястото, няма как да ви дам, господин Гаджев, думата, тъй като господин Симидчиев отказва да сяде. Това вече става за втори път днес. В тази връзка първо искам проверка на кворума, да видим кой е в залата. По искане на председателя не е задължително да е. Процедура по проверка на кворума. Регистрирани 115, по списък 240. Поради липса на кворум прекратявам днешното заседание. Следващото редовно заседание утре в 9 часа.